Виж каква е запазена. Нов нос. Аз съм първи собственик Сахиб. Да. Реални километри. Оня ден ще сменях шарнири, че малко беха... Сервизна книжка има? Сервизна книжка има, да. Сменя маслото всеки месец. Така? Не, така. Не е пренабивана Сахиб. Кожен салон, може лизинг, обича много. Не да я вземеш на лизинг, да е такова. Може ръчно, автоматично. През повечето време има шибедах. Добре. Шибедах, нали? Само 5 дена в месеца няма шибедах. Обичайно е да няма. Тогава няма шибедах. Да. Сега задната влиза малко трудно. Така. Сахиб, но като разработи, влиза много лесно после, като в масло. Като се разработи двигателя, говоря, задната влиза лесно. Обаче Брахмапутра е скръндза Да. и не дава пари да увеличим въздушните възглавници отпред. Мълчи, ма! Мълчи. Ко?